Баба Марта. Имало един сиромах човечец. Той работел, трудил се, ала все си бил сиромах. Срещнала го веднъж баба Марта. Попитала го: защо си опасал този червен пояс, човече? Защото нямам други, ала и да имах, пак той я щях да опаша. На първия ден на баба Марта червено се носи. Баба Марта червено обича. И на децата връзват червени мартенички през нейния месец. Тя и на мене болно детенце оздрави, да я почитам като светица. Всяка година, щом пристигне, службица и служа. За здраве! Здрав да си, човече, и челядта ти да е здрава. Аз съм баба Марта. За гдето така ме почиташ, с голямо богатство ще те здобия. Ала ще ме слушаш? Ще те слушам, как няма да те слушам, рекал човекът. Тогава баба Марта му казала: като дойде лято, събирай будили по полето. Цяло лято това да ти е работата. Когато дойде моят месец, аз ще дам такъв дебел сняг и такъв студ, да ще почне добитъкът да мре от глад. Ще дойде при тебе търговец с много овце. Ще ти дава за будилите много пари, да си храни с тях овцете. Не му ги давай за пари. Спазари се да му храниш стадото. Половината да е за тебе, половината за него. Послушал сиромахът. Като настанало лято, почнал да бере будили по полето. Брал, та не се знае, що чудо набрал. Гледали го селяните, като бере будили, що не са за нищо потребни, и му се смеели. Кога дошли дните на Марта, като ударил дебел сняг, като свил силен студ, сняг, студ, та храната се привършила и добитъкът почнал да мре от глад. Дошъл богатият търговец при сиромаха и му казал: научих, че си имал събрани будли. Кажи колко пари искаш за тях, та да си храня с будили овцете. Не можах никъде да намеря сено да си купя. Не продавам будилите, отговорил бедният селянин. Ако щеш, дай да ти храня овцете. Като се подобри времето, да ги делим на половина. Нямало що, съгласил се търговецът. Човекът отхранил някое време стадото с будили, пък като се усмихнала баба Марта, като грейнало едно слънце, за 3 дни се стопил снегът. Стадото почнало да пасе трева и търговецът и човекът разделили овцете на половина. Така човекът се здобил с много овце и станал прочут богаташ. Като видял това късметът му, зачудил се и рекал: гледай ти, аз не помагам на моя господар, а той откъде ли е спечелил толкова многобройно стадо? Чакай, той го е придобил от мене. Ала аз ще доведа сипаницата, та овца да не остане. Късметът отишъл за сипаницата, а баба Марта се явила на човека и му рекла: късметът ти завидя, че си спечелил толкова овце без него, да отида да доведе сипаницата да ги затрие. Но ти смени овцете с говеда. Човекът разменил овцете с говеда. Късметът довел сипаницата, но какво да види? Овце оставил, говеда намерил. Баба Марта пак се явила на човека и му казала: късметът ти отида да доведе болестта, що мори говедата. Затова смени ги с коне. И той сменил всички говеда с коне. Дошъл късметът и довел болестта. Гледа, говедата станали коне. Пак си рекал: каква е тая работа? Първо ходих за сипаницата, оставих овце, намерих говеда. После ходих за болестта, що мори говедата, оставих говеда, намирам коне. Чакай да доведа сега шугата за конете. Баба Марта пак казала на човека, да той разменил конете за едно голямо лозе. Късметът довел шугата, но гледа, конете станали на лозе.
Тогава той си рекал: чакай да се престоря утре на заек. Като дойде моят господар да порязва лозето, аз ще се блъсна в нозете му, той ще махне с косъра да ме удари, ще посече нозете си и ще остане недъгав. Баба Марта чула това, пак дошла до човека и му рекла: късметът ти се е заканил утре, като идеш да режеш лозето, да се преправи на заек. Ще се втикне в нозете ти, да махнеш с косъра, та да си посечеш нозете. Но ти, щом видиш заека, че тича, разгърни един чувал между нозете си, та да влезе късметът в чувала. После го натупай хубавичко, да му дойде умът в главата. На утрото човекът отишъл да пореже лозето. Поминало се малко, току се дигнало глъч. Я, заек, заек! Човекът хвърлил косъра и разтворил между краката си един чувал. Заекът, като търчал, току залетял към човека и се бухнал в чувала. Човекът го завързал, па го натупал хубавичко. А късметът се обадил: удрай, човече, пада ми се, който лошо прави, лошото и него няма да забрави. Като го чул така да говори, човекът го пуснал да излезе. Късметът се усмихнал и рекал: от сега нататък ще работя повече и от тебе, да станеш още по-богат. Чула го баба Марта и се засмяла. Пекнало мартенско слънце. Човекът порязал лозето и се върнал весел и доволен вкъщи.